Просто с някой е по-бавно, отколко други. И по-трудно. Ба, толкова само бива. Техния. Грагас. Ужас. Опа. Let me help you find refreshment. You have succeeded only in ruffling my attire. То го няма. What the fuck, къде отиде това? Дайте го. The fuck? Какво направи това? Бягай. На рамта се игра. На рам, да, ама... Аз след малко ще дам към Дрейка. Окей. Окей. Не можех да избягам. В смисъл, мога да тръгна да бягам, те щяха да му убият така или иначе. Епичен тимфайт на Дрейк. Не! Сори. Не, то сме стънна и ми скенсъл на ултмейта. Дем. Баче ще го убиш. Давай. Как няма да губи? Аз съм там, Кенч. Взе го. Окей. Ей, трябва да ми звънят. Бизнес. Аз трябва да взема... Май трябва да взема... Или на бот да го пусна. Така. Добре, там. Ходи беля. Не, ева, оцеля. Стън, окей, жив съм. Добре. Това е скейт. Взех някакъв асист. Да. Та прави дракон. Браво. Q2. 2 damage. Значи взема първо преди Саш. Че не. What the fuck, баси колата. 2500 демидж от кола. The fuck. Направо да правим ето и... Това беше най-слабия от някога. Повече.